Без значение какво се случва в живота ни, Бог е в контрол. Без значение какво се случва в света, Бог е в контрол. И независимо дали го разбирате или не, Бог е в контрол. Нищо не е изненада за Него. Нищо не може да го хване неподготвен. Бог вижда всичко, което се случва на земята. Но ние сме само хора. Ние можем да видим само малка част от това, което Бог е планирал за тези, които му се покоряват. Когато Исус умря на кръста и възкръсна, Той доказа, че нищо и никой не може да го спре да стигне до нас. И ако ние сме последователи на Христос, не трябва да бъдем обвързани от страх. Поради Неговата невероятна любов, ние сме победители. Ние сме повече от победители. Ние сме деца на Бога. Така че какво да правим, когато дойде тревогата? Как да се справим с цялото това безпокойство, което ни връхлита? Библията ни дава прост отговор. Молете се! Библията казва да предадем всяка наша нужда на Бога, защото Той се грижи за нас. Той иска да сме сигурни, че всичко ще бъде наред. Дори и нещата да не се случват по начина, по който се надяваме, нека бъдем хора на молитвата. Нека бъдем хора на вярата. Вярата е да имаш твърдо доверие в Бог. Това е да вярваш, че Той е изходът. Да вярваш, че Той е източник на сила, когато се чувстваш слаб. Чрез вярата казваш: аз съм в Божиите ръце, въпреки от това, което идва. Вярата е да вярваш, че Бог ще почете и изпълни Словото си в твоя момент на нужда. Да имаш вяра е да се довериш на всемогъщия Бог и да вярваш, че Той ще се справи с всеки ваш проблем при всякакви обстоятелства. Сега Исус изисква от нас да имаме вяра, колкото синапено зърно. Евреи, 12 глава, 2 стих казва: като насочваме своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Ако се чувствате така, сякаш вярата ви е недостатъчна, тогава запомнете тези две неща. Единственото изискване е да имате вяра с размера на синапено зърно и да гледаме към Исус като начинателя и завършителя на нашата вяра. Разширеният превод на Римляни, 10 глава, 3 стих казва: понеже като не познават, разпознават праведността, която е от Бога, и се опитват да установят своята собствена праведност, те не се покориха на праведност, идваща от Бога. Помислете върху следния въпрос: праведен ли си само на думи? Праведен ли си само в мислите си? Праведен ли си в делата си и мотивите си? Да го кажем по друг начин. Думите ви отразяват ли Исус Христос? Мислите ви отразяват ли Исус Христос? Вашите дела и мотиви отразяват ли Исус Христос? Ако откриете, че отговорите на тези въпроси са не, тогава е време да се покаете. Когато сме правилно позиционирани в Христос, когато сме праведни според Божия стандарт, можем да имаме увереността да представим проблемите си пред Него и да бъдем сигурни, че Бог ще се справи. Но искам също така да сте наясно, че да сте в Христос и да преследвате правдата, това не ви прави имунизирани срещу проблеми, тъй като писанието казва в Йов, 14 глава, 1 стих: човекът, роден от жена, е кратковременен и пълен с смущение.
Друг превод на този стих казва следното: роден от жена, земният човек е кратковременен, преситен с безпокойство. Когато прочета това, ми става ясно. Това смущение и това безпокойство, за което се говори, Бог казва в Матей 11:28. Елате при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Когато сте в правилните взаимоотношения с Бога, ще видите ръката му да ви избавя. Докато сте в правилните взаимоотношения, докато сте в Него, в Христос, ще видите Божията ръка да се протяга и да ви избавя и освобождава. Ако някога сте се чувствали недостойни да бъдете употребявани от Бог, знайте, че не сте единствените, защото много библейски герои на вярата се чувстваха по този начин. Вижте, Моисей се чувстваше недостоен да води народа на Израел. Петър се чувстваше недостоен Исус да измие краката му. Библията ясно показва, че не става дума за това дали сме достойни или дали сме готови, а за Божията сила, действаща чрез нас. Разберете, че Бог може да направи недостойния в достоен. Човек гледа на външния вид, но Бог гледа сърцето. Така че днес, ако си мислите, че не сте достойни или готови, то тогава това послание е за вас. Искам да ви кажа днес, че Господ ще те приеме такъв, какъвто си. Той ще те приеме с всичките ти слабости. Той ще те приеме с всичките ти недостатъци и грешки. Бог ще те приеме такъв, какъвто си. Вижте, Той не призовава достойния, а призовава недостойния и го превръща в достоен. Няма значение колко си съкрушен, отчаян или объркан, няма значение какво ти е миналото или през какво преминаваш сега, Божията сила се проявява съвършено във вашата и моята слабост. Вижте, Исус умря, за да имаме радостта и привилегията да го познаваме. Така че, когато светът ви казва, че не сте достатъчно добри, запомнете, че докато все още бяхте грешници, Христос умря за вас и за мен. Бог ни обича такива, каквито сме. Благодарим му за това, че не сме сами. Той ни изпрати Святия Дух, който да бъде с нас и да живее в нас. Той ще ви трансформира и обнови. Той ще ви оформи в съд, който може да използва. Сега Библията казва в Псалми 34:17: праведните извикаха и Господ послуша и от всичките им беди ги избави. Не е ли удивително това, което казва Библията? Праведните извикаха и Господ послуша. Но това не спира до тук. И от всичките им беди ги избави. Така че, какво се случва с неправедните, когато те извикат? Кой ги чува тях? Кой ги избавя тях от всичките им беди? Всички ние трябва да бъдем насърчени от този стих от писанието да търсим правдата. Защото когато дойде този ден, когато ще трябва да извикате, и ако сте праведни, тогава Господ ще ви чуе и ще ви избави. Отец е дал на Неговия народ разрешението да го призовават, когато дойдат проблемите на живота. Забележете как казах на Неговия народ. Божиите хора, тези, които търсят правдата. И това не означава да сте съвършени, но това означава, че вашето желание няма нищо общо с света, а всичко е свързано с Исус Христос. Праведните извикаха и Господ послуша, и от всичките им беди ги избави. Има условие, за да бъдете чути от Бог. И това условие е праведност. И сега искам да ви попитам. Ти праведен мъж ли си? Ти праведна жена ли си?
И имам предвид праведността според Божието Слово, а не само праведността, която Библията описва в Исаия 64 глава, стих 6, където се казва: Защото всички станахме като човек нечист и цялата ни правда е като омърсена дреха. Ние всички вехнем като лист и нашите беззакония ни завличат като вятър. Това е самоправедност, която се описва тук. И самоправедността е когато сте праведни в собствените си очи. Не според Божието Слово, а според стандартите, които вие сте задали. Това не е типът праведност, която искаме или имаме нужда. Като вярващи, ние трябва да преследваме вида праведност, която е угодна на Бог. И трябва да се отървем от всяка следа на арогантност, гордост и себеправедност. Ние трябва да преследваме Божията праведност, която ни дава възможност да привлечем вниманието на Бог. 2 Коринтяни 5 глава 21 стих казва: Който за нас направи грешен онзи, който не знаеше грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Не пропускайте как Библията казва чрез него. Така че чрез Христос можем да бъдем праведни пред Бога. Вие в Христос ли сте? Задавам този въпрос, защото има толкова много хора, които са в беда и си задават въпроса: защо Бог никога не отговаря на молитвите ми? Добре, още веднъж. Псалми 34:17 казва: Праведните извикаха и Господ послуша, и от всичките им беди ги избави. И също така 2 Коринтяни 5 глава 21 стих казва: Който за нас направи грешен онзи, който не знаеше грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Така че установихме критерии за Бог да чуе нашия вик. И това е праведност. Открихме и източника на праведността, който е Исус Христос. Никой от нас не може да бъде праведен, освен ако не е в Исус Христос. Ако не сме му покорни, ние никога не можем да постигнем праведност, освен ако не сме влюбени в Исус, освен ако не сме отдадени на Него, никога не можем да постигнем праведност. Бог е добър през цялото време и през цялото време Бог е добър. Псалми 145 от 8 до 11 стих казва: Благодатен и жалостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Благ е Господ към всички и благите му милости са върху всичките му творения. Всички твои творения ще те хвалят, Господи, и твоите светии ще те благославят. Ще говорят за славата на царството ти и ще разказват за твоето могъщество. Забележете тези качества на Бог. Бог е милостив, Бог е пълен със състрадание, Бог е бавен да се гневи и е пълен със милосърдие. Когато Бог е добър, обстоятелствата ви нямат значение. Той е достоен да бъде възхваляван, независимо какво се случва. Твърде често правим грешката да поставяме Бог на същото ниво като хората. И когато става въпрос за хора, ние често определяме колко добър е някой въз основа на това, което са направили за нас. Но това обаче не е начинът, по който Бог работи. Бог може да отговори с не, защото ви обича. И това не е защото иска да ви защити. Вие може да се молите за това, от което си мислите, че имате нужда. Но повечето пъти точно това, което искате, е това, от което Бог ви защитава. Защото в дългосрочен план тази врата, тази връзка, тази кола,
ще ви донесат повече вреда, отколкото добро в живота ви. Така че никога не можем да поставим Бог на същото ниво като хората. Никога не можем да поставим Бог на същото ниво като нашите обстоятелства. Казвам всичко това, за да ви насърча. Всички ние като вярващи трябва да осъзнаем кой наистина е Бог Всемогъщия. Трябва да уважаваме Словото Му. Трябва да почитаме славното Му дело и трябва да го обожаваме за това, че е толкова могъщ и същевременно толкова нежен и грижовен към нас. Ние всички позволяваме на тревогите да се прокрадват в живота ни съзнателно и несъзнателно на моменти. Разбира се, че е нормално да се тревожим понякога. Има някои сурови реалности в този свят, за които всички трябва да сме подготвени. Ние трябва да знаем как да разпознаем опасността и как да се справим с нея по подходящ начин. Но когато се оставим на тревогите и безпокойството да ни погълнат, те стават разрушителни и поробващи. Вместо да се фокусираме върху Бог, ние се фокусираме върху всички неща, които евентуално могат да се объркат. Неща, върху които обикновено нямаме контрол, но има някой, който е в контрол. Нашият възкръснал Спасител Исус Христос. Разберете, че Бог, който е направил небето и земята, е същият Бог, който бди над вас точно сега. Той е тясно замесен във всяка ситуация. Той е безкрайно добър и безкрайно мъдър. Той вижда всичко, което би могло да се случи. Той вижда нашите притеснения и Той ни заповядва да не се страхуваме. Той ни заповядва да му се доверим. Той знае кое е най-добро за нас, отколкото самите ние за нас. И ние знаем, че накрая Сатана ще бъде победен. Любовта ще победи всичко и силите на мрака няма да ги има вече.